Ровър 414 1.4 инжекция, монтаж на газов инжекцион Томасето. Ето вижте бутилката, къде е монтирана компактно зад седалката на автомобила, като по този начин остава свободно пространство за багаж, който искате да качете. Сега ще ви покажа монтажа на копчето. Ето къде е монтирано копчето на удобно за водача място. И сега отпред в двигателния отсек да ви покажа къде е монтиран редукторът. Ето го редукторът Томасето с мап сензора, филтърчето и рейката, която е сложена на удобно място.